така, здравейте приятели, аз съм VortexBG и това е giveaway на играта Don't Stare. Първото е giveaway, защото доста време не бях качвал, искам да ви се реванширам. Играта е много яка, може да видите в Google и в YouTube някой видеоклип. Надявам се доста хора се запишат. Това беше кратко клипче и утре ще кача един или два клипа на Minecraft последното. И да, записвайте се отдолу, знаете как абонирате, коментирате, пишете запис и определено число. От едно започвате първия коментар е едно, запис едно, запис две, така, разбрахте. И давате лайк на клипа. Това беше от мен, надявам се този клип ви е харесал, този giveaway да ви хареса, ще пробвам още. За напред, записвате се сега и чао!